Знаеш ли, че това нещо тук може да се превърне в мусака за точно 10 минути? Нека ти покажа как. Това е лиофилизирана храна, такава каквато ядат космонавтите в космоса. И наистина е много лесна за подготвяне и за готвяне и е много вкусна. Може да видите. Сега изсипваме пакетчето в една купа. Готово. Сега сипваме 300 мл гореща вода и между другото тук виждам 35 грама протеин на 100 грама, което за момче като мен, който тренира, е просто голямо предимство. Взимаме един прибор, почваме да бъркаме и ще видим след 10 минути. След 10 минути разбъркваме храната и я пробваме. Така, видим. Супер вкусно. Наистина съм много доволен, храната има много висока енергийна стойност и също така всичките хранителни вещества са се запазили. Наистина е много полезно и е подходящ за хора като мен и като теб. Сайта на Антарта има много други ястия, като пилешка супа, омлет, пиле по-азиатски и още много. Не изпускай вълната. Пробвай храната от бъдещето, няма да съжаляваш.